Нико, как си загазил? Ти къде си поел в тази нощ на пиянство? Да бълзиш сред дранаци и неверни образи? Да заничаш изтръпнал в ревнивите храсти в гърдите на лятото? И подпалвам мамула селенови страсти, нощем в плитка сатенова връзвам житата и крада милостта на сърпа жатварски. И когато потъвам на извора в пазвите и в лунно корито разпускам косите си, не за теб е пенливата лудост на залева, нито скръбния вик на самотния изгрев. Махни се, крадецо, не пий от водата ми, не поръсвай очите си с цвят чемериков. Самодивската семка за ласки е ялова, самодивското грозде е черно и кисело. Перолики на подник не дей ми донася, по дъха на комина се хваща ми литвам. Самодивата, момко, не става невяста и рожба ни мъжка, ни женска я спира навън да избяга, зеленики, щом пукнат. На посестри ми свои, щом види хорото, и босия вятър на пролети фукнал да свири примамващо в кухи обой. Върни се на село, вземи си женица да съхне по тебе, деца да ти ражда, да тегли хомота, да сее пшеница, а ти да изгаряш в несвяст и от жажда, додето забравиш дъха ми седевчен и спреш да сънуваш жърта на гледеца ми. Два свята различни. Къде да се срещнем? Ни просека има, ни тайна пътека. А колчен завържеш на лозето пъпа, повикай ми, сине, покръствай асмата. Ще сляза във вино сред нощ да укъпя и сори с добра да бележа чедата ти.